Ето ни отново на път. Малко да се повозиме в Германия. Да видят хората как трябва да се шофира, защото изгледах доста клипове в една група за псевдошофьори, дето снимат някакви неща, дето в една нормална държава не се случват на пътя. Нарича се толерантност. Става въпрос основно при престрояване. Какво се прави на Запад и разликата в България, която не се разбира, е много дразнещо. Когато човек не знае елементарни, как да го кажа, елементарно професионално поведение на пътното платно. Тук сме с предимство. Само да видим как беше тук номера. Тук са ни направили ремонтче. Просто колегата нямаше как да се завре тук. Трябваше му да дам път да мине в насрещното. Това ако е в България, ето първа ситуация, за която си говориме. Само да спрем да видите. Първа ситуация, която най-вероятно малко биха разсъдили. И така си правим и на нас да ни е спокойно. Когато ние имаме нужда някой да ни направи път, той го прави. Още малко по-рано го съобразя, за да не връщам назад. Но хора, учете се на толерантност, когато се качите дори в малките коли. Просто очудващо е колко ни е просто населението, което няма елементарна обща култура, няма елементарно адекватно мислене, че не е сам на пътя. Всеки си мисли, че е само той на пътя и защото били дошли по закон. По закон може да се задръстиме страхотно по българската логика, защото там няма разминаване два камиона, където беше застанал. Единственото правилно решение беше просто да му направя път на човека. Другия вариант да чакаме този с ремонта да си свърши работата, което ще да отнеме доста. Или да го караме да мърда. Да видим при престрояване как са нещата, защото сега ще слизам долу магистралата за малко. Имаше задръстване като идвах.
Просто искам да покажа, че тия неща, дето ги правите, да не пускате хората, да се правите на отворени. Ама той дал мигачи, иска да ме пререди, не знам си какво си. Да, правят го доста, но случая трябва да се ударим ли. За да минем първи. Виждате, един пусна, един не пусна. Тия двамата. Виждате, колегата намалява. И аз знам, че той ще намали. Значи, ако беше олигофрен българин, щеше да даде газ, а човека отпусна от газта. Не го правят, не се лъжете, не го правят само големите камиони. Правят го и малките коли. Не, то се обърка нещо. Отпред, отзад трябва да се внимава. Но когато хората знаят и могат, и хубавото е на ситуацията в Германия, че се очаква от тебе да направиш път. Да е безопасно и за този, който прави маневрата, и за този, който е за теб, пред теб. И когато знаеш какво правиш, нещата се получават. В една такава ситуация в България, че ще направят 3 пъти по-опасна ситуацията, защото половината няма да знаят какво да правят. Случва ми се в България, идва да се престроява и понеже го е страх да не го засека и почва да намалява, да намалява, да се сдухва. И аз му намалявам да му прати път и той намалява и става двойно по-опасно. Вместо той да даде газ, аз да намаля. Като е преценил моята и неговата скорост. Защото той знае, че аз примерно съм типичен българин, движа се една скорост. Като го видя да дам газ, за да мина пред него, и той е с това съзнание. Не е със съзнание, че като се изравни с моята скорост, аз я поддържам и той може да мине пред мен, зад мен. Както се случи. Елементарни неща, тук си шофира спокойно, няма свирки, няма псовни, няма някой да ти се качва на главата, да те юрка. Тръгнал съм аз да си свърша работата, хората са тръгнали и те по работа, и да не е на работа. Никой не кара като идиот. И всичките спазват, тук е пълно с камери. И мобилни камери има, и стационарни камери има. Тук много често слагат за 60, затова си спазвам. Не ми трябва да знам, за да спазвам ограниченията. Книжката ми изкарва прехраната и важно да пазя чиста. Просто едно спокойствие да се кара в Германия. Не знам защо в България се бутат постоянно да са първи на светофара, да не ти дават път, били с предимство, па той бил нагъл, па нахален. И да, проблем са наглите, нахалните, но те така се учат от как се качат в колата и мен така ме учиха. И аз съм научен да съм нагъл и нахален.
Но като се качих на камиона, като дойдох тук, да ви кажа честно, това напрежение да си накален и нагъл няма да ти върне здравето и нервите. И виждате, всеки ден се блъскат наляво, надясно. А в тази група, дето гледам, те там половината се блъскат, точно защото искат да покажат колко велико знаят закона, колко са най-най. Дори и да не се блъснат, те създават предпоставки за катастрофа. Постоянно. Аз за правата, аз такова. Вместо да си кара нормално, да си спазва, окей, и да е толерантен. Има ситуации, в които се очаква. Примерно един немец като дойде в Германия, той в България ще очаква да му се пуска, да има някакво колегиалност и като не я види, той ще се блъсне. Не мога да предполага неадекватно поведение на пътното платно. Едно от нещата, които не се учи. Ето сега след малко трябва да се престроя в ляво. Много важното нещо тук, за да все пак да си получиш колегиалността и ти да си колегиален, да пуснеш мигач отрано и да се престроиш. Сега съм голям, бавен и понеже съм голям и бавен, карам вдясно, за да не бавя тези, които са в ляво и искат по-бързо да се престроят и да отидат където им мястото. Затова карам тук, иначе до сега съм се престроил. Моторите не се блъскат между колите, нито нищо. За съжаление, в България нищо не е както трябва. Покараме малко да видим. Още някоя друга ситуация, ако има да ви покажа. Но това ще се случи. Малко трябва да се престроя в ляво. Колкото и да е странно, има доста голяма колона от ляво. И на следващия си товар ще се престроя, хората го знаят. Даже не се налага да топълвам. Изнеса камиона. Има и такива случаи, в които като намериш място, се престрояваш. Странно е защо всички отиват на там. Но аз съм си от тук в лявата лента. Това е важно, като се тръгне на някъде, човек да знае къде отива. Друг е въпросът, като са ти засевте лентите, не знаеш коя за къде води. И тогава си караш по-бавничко. Тук съм с предимство, винаги се оглеждам. Особено тук, като се задръстят, много често отгоре идват за наляво. Аз направо си им давам предимство да минат, да ми вземат предимство, да могат да минат, защото да ги запуша тук, да не мога ни те, ни аз, няма смисъл. Но в момента е спокойно. Тук сме в Хамбург. Пристанището е тук. Карам между терминалите. Просто човек се чувства спокойно, когато шофира тук. Това ми много харесва. Странно е, карал съм и в Истанбул. Там също много се бутат наляво, надясно, но там общо взето карат много по-стегнато от българите.
много по-адекватно. Вярно, и там важат правилата на джунглата. Но хората просто могат да карат. В Истанбул много по-малко катастрофи съм наблюдавал, е доста по-голям от София. Доста. Там също ми е много интересно да карам. Но там като че ли изпитваш удоволствие, защото също хората знаят, че се кара остро, че се засичат и такова, но много по-рядко. Много по-рядко някакси не знаят какво се случва. Българина хем се бута, хем не знае какво се случва. В момента говоря за Германия, защото съм тук вече 2 години. Отговаряме идеално на моя начин и стил на каране. В София като карах имах друг стил, имах друг живот, там постоянно бързане такова. Носи постоянно напрежение. Тук от време на време стават разни ситуации, но на деня да случат. Я се случи веднъж 2 пъти, я не. В България е задължително, като излезнеш, покараш повече време, особено в София по центъра. Не може да не се създадат бая ситуации. Но пък има и другото, че тук като успивам. Докато там си постоянно на штрек. Какво да се прави? Караме си смело. Смело напред. Това исках да поговоря малко, защото много ме дразне пълната липса на култура на пътя в България. И особено тия клипове, дето се пускат, просто доста са нелепи. В тая една група, каква беше, дето се снима само и само да се покаже как другия е виновен, и за да го покажеш, че е виновен, даже един го блъсна. После не знам дали се разправяха. Да не го пусне, накрая му обра малко от бронята. Другия път да не го пусне, видя, че човека няма да се усети, че трябва да го пусне направо. Той е направо, другия наляво, имаше клона в лявата лента за наляво, дето седеше човека по... Оставям ви. Пак ще пускам, хайде. Вече сме в леката кола. Малко прекъснаха по-рано днес на първото клипче. Искам да видим как шофираме. Сега ще скачиме малко магистрала, после малко в града. Да видим дали има някаква разлика, дали си с камиона, дали си с колата. Но общо взето не виждам какво сложно има да се кара по правилника. Особено с толерантността. Прибираме се към къщи. Не знам какво ще е движението нагоре. Нямаше изобщо нямаше какво да се наложи за спиране, за атаковане. Така че тук всичко нормално. Общо взето всеки си гледа лентата. Ограничение 100. Ние сме.
Има доста камери тук в Германия, които да регулират как се случват нещата. Долу в момента знам има мобилна камера, ограничението е 60. Сега ще видим как всички намалят за него. Много е важно тук в Германия да си пускаш мигачите, ако искаш предимство, ако искаш нещо да те забележи някой. В случая няма мигач, няма нищо. Аз пък искам да държа дясната лента. И ето виждате, всички намаляват. Ограничение 60. Ой, даже доста намаляват и на 40 прекаляват. Защото ограничението си е 60. Но виждате, че какъв, как да го кажа, възпитателен ефект има една мобилна камера за цялото движение. Що взето, дори да знаеш, че има камера, защото имам и приложение, което казва къде са и тези камери, те пак те контролират скоростта, така в някакви умерени ограничения. Тук е 60, защото заводът е малко дългичък, но като цяло камиона ще се прибере. Ще останем още малко, защото и тук обикновено някой път слагат камера в края. Както и да е, това няма никакво значение. Човек трябва да си кара нормално. Аз гледам повече от 10 км над ограничението да не се движа. Сега идва хора да се престрояват. Така че трябва да следим знаците. Когато има повече трафик, ограничението става 60. Горе на табелите. Ето вижте сега колегата какво прави. Дава му път. Просто трябва да изчака да стане пунктирана линия или малко седе, ето го. Видяхте как даде мигач и веднага другия камион почна да отбива от скоростта, малко на спирачка, без нищо рязко да става. Общо взето нямаме бърза работа. Дори някой така да ви притиска, изобщо не му се връзвайте на акъла. Той ще си продължи. Тук ограничението става 100. О, има хора, които си бързат, така че това, което гледам аз като цяло, да не правя първо такива глупости. Този избуса. Да реча, вече го усетихме, че е за натам. Това, което гледам аз, е да не преча на движението. Ако има някой много бърз в лявата лента, гледам да не му се пречкам. Общо взето не виждам нищо сложно да се кара нормално. Пазя си средната лента, защото първо, че съм в ограничението, второ, че отдясно се престрояват. Тук приближаваме преди нещо като тунел, че ограничение 80.
Няма камери, няма нещо, 90 си пазя. Общо взето всеки, който се престроява, му се дава път. Виждате как преценява дали ще кара, дали ще ме изпреварва, дали ще си кара с ограничението. Това е движението, много хора са се движили по тия пътища, знаят как е. Но имам чувството, че болшинството изобщо не са стъпвали тук да карат. Научили са ги на някакви правила. Които не знам откъде са ги научили. Всичко е спокойно. Не виждам откъде идва зора да се кара бързо. С 200, 180. Много често това, който те изпреварва, отива на някъде, където дори не ти пречи после. Но теб те е яд, че той те е изпреварил. Защото не може да има по-бързи от тебе. Но не трябва да ни пука за такива работи. Много е важно да знаеш къде отиваш и какво се случва. А ние си отиваме към къщи. Избрал съм магистралата не през целия град, защото ми е по-бързо, по-спокойно, малко по-далече, но малко по-спокойно. Друго, което трябва да се преценява на магистрален път, че тези камионите не могат да дигнат много над 90. Когато имаш ограничение 120 и има камион, просто можеш отрано да си прецениш, че ще направиш маневра, когато да го изпревари, без да се налага да намаляваш от скоростта. Тук знам, че има прибиране, след което прибиране ще сме ние. Ето вижте камиона какво направи и отзад. Мина в средна рента да направи път. А ние ще си завиеме тук. Общо взето на никой не пречим. Ако път малко газ и си ти човека. Така, за пътуването в Германия. Даже мога да си пусна темпомата, имам ограничение 80, строя на 85, защото колата пред мене се движи горе-долу с такава скорост. Хората си пазят и книжки, и по принцип, когато се удариш, не дай Боже, не само застраховката на виновния се дига, а и застраховката на невинния се дига. Доста нечестно изглежда, но това е с презумпцията просто да се пазиш. Защото в България много го правят, аз съм си в предимството и да се блъснем, той е виновен, нали, няма за тебе нищо вредно. Но това е опасно от тази гледна точка, че ти създаваш предпоставки за происшествието, като да се пазиш. Ето го буса отзад, той си мина в ляво, защото има доста коли за престрояване.
Това нещо в България се случва на 1 на милион. Хората да реагират адекватно, когато се включваш в движението. Се си мислят, че с предимство и не трябва да те пускат. Не трябва да направят нищо, трябва да си продължат с една скорост, да не... Просто не им се занимава да следят движението. Когато има някаква дисциплина на пътя, колегиалност, нещата са доста спокойни и приятни, бих казал. Дори не усещаш пътя, защото колкото по-се напрягаш да бързаш, да не пускаш, да се заяжда с хората по пътища, толкова по-бавно ти минава времето и доста по-нервиран се прибираш. И не разбирам защо трябва да се случва това нещо, когато може с някаква елементарна малка мисъл нещата да се случват, така че всеки да се движи по пътя си. Малко нагоре има едно ремонтче, което трябва да се изпълни правото на ципа и много хора не го разбират. Е доста досадно да ги гледаш как се блъскат заради това нещо, че не разбират правото на ципа, което е доста елементарно. Дори да има някой, където е тук, примерно иска за наляво да се престрои, много е важно да пусне мигач. Винаги ще му се направи път, може да не е точно първата кола, може да е втората, имаш препятствие напред, виждаш от лявата лента, виждаш дясно препятствие и знаеш, че той отпред, който кара, ще трябва да се престрои. И логично е, намалиш да го пуснеш. После той си отиде вдясно, но не. Те трябва да го изсекат, трябва да му попречат, трябва да минат пред него, защото ще им изяде обяда. Не се прави така, мили хора. Не се прави. Трябва да сме колегиални. Трябва да сме професионалисти. Прибираме неща за зареждане. И така, днес след 11 часов работен ден, хич не ми се кара, 1 час на работа, 1 час след работа, 11 часа камиона. А не значи, че аз трябва да бързам тук да правя хората на луди, да се натискам, да се ядосвам, че някой, примерно, но тук са по-рядкост, тук не ги правят тия простоти, като България да те засича, за да бърза. При положение, че изобщо няма къде да иде. Много пъти съм ги виждал бързат в България, па се наредиме на светофара. Много пъти и пред тях. Няма да изтине манджата. Когато има кой да ти я напусне, да се стопли, няма как да се объркат нещата. Просто не знам за къде бързат всички в България. Някой беше обяснявал, че тук в Германия много се било бързало. Не знам някаква бърза работа има ли. Никой за никъде не бърза. Нито на работа бързам, нито когато ми е удоволствие бързам. Било ми е мерак на времето да карам бързо, карал съм, глупаво е, не виждам смисъл. Предпочитам да ми е спокойно. Все пак трябва да сме отговорни на пътя. Не возим само нашия гъс. Ако се блъснем, блъскаме и други хора, други коли. А България просто
безобразно. Ето сега човек иска за наляво и ще бъде пуснат от нас двамата. Виждате, има колегиалност. Ето го правилото на ципа. Основното е, ето сега, ако колегата отпред ще пусне с Реното, аз трябва да пусна Ситроена. Айде да видим, България в такава ситуация, ще пуснете ли Ситроена? Ако колегата отпред пусне Реното, вие ще пуснете ли Ситроена? Ето в тази ситуация. А колегата зад мен дали ще пусне буса? Искате ли да видим, ако някой иска да се обзаложи, какво ще стане в тази ситуация? Даже няма и да се наложи да го пуска, той ще си отиде колегата напред. И къде отиде? Къде отиде Ситроена? Айде кажете ми, къде отиде Ситроена? Пуснал го и къде отиде? Ма не може да мислите, бе. Просто не може да мислите. Правите глупости след глупости, за да се покажете колко сте велики. И какво като по закон не съм задължен? Или трябва да ме изчака цялата колона? Виждате къде отиват всички. И всеки си пази лентата. Никой не предрежда така. Може да се случи. Да видим дали ще се случи някой от средна лента да отиде вляво. Защото тук имат право на ляв завой. Но трябва да изчакат тези отпред. Дали ще има някой да мине отляво или да тръгне да пререже останалите, които са за направо. Защото в България много често се случва като си за ляв завой. Сега в повечето сме за напред, но ако има някой първи за наляв, няма да пререже всички. Гаранция или някой от средно да отиде вдясно или вляво. То е просто... Не знам. Гледам ви клиповете в тия групи. Ето сега буса ще го пуснем. Колата зад мен ще я пуснат. Може би, ето видяхте. БМВ-то пусна таксито. И какво ще му впречи това нещо? Защото пътя тук лентата става една. От две стават в една лента. Правилото на ципа, хора. Толкова елементарно и помага трафика да се движи, като знаеш кой след кой следва, няма забавяне. Докато не знаеш кой след кой следва, почваш да се чуеш, сега ще ме пуснат ли, няма ли да ме пуснат. И докато се чуеш, може да се блъснеш и да стане мармалад. Да. Елементарно нещо, но не е за елементарни хора. Не знам. Що не си го правиме българите лесно. Казах, че ще направя клип за това как се кара тук. Тук са някакви елементарни примери. Ма къде по-сложни ситуации, в които да попаднеш и да просто да вървиш напред, без никой да е в загуба. Ограничения, спазваш си и никой няма да ти каже копче. Хора, много имате да се учите. Предполагам, повечето знаете да карате и тия неща са ви пределно ясни, но когато гледам клипове по групите на хора, които не са им ясни и ми се иска на тях да покажа, че трябва да с малко повече мисъл да влагат в нещата, които правят. Както вика, ще един инструктор. Не сега, че толкова е пример за подражание, но спираме на пешеходните да огледаме мацките. Можеше да мина пред нея да го изпреваря, но какво печеля? Видим какво ще спечеля, ако съм минал пред Мерцедеса.
Може би един светофар да спечеля. 2 минутки. Скъпоценният ми живот. Нищо не спечелих. Пресече и той си отива в дясно. Затова някой път просто се наслаждавайте на шофирането и не му мислете, ще стигнете ли първи, ще стигнете ли втори. Много често тия, дето изпреварвате, като този, както мога да го изпреваря, като пресекаш пешеходката, защото не беше в моята част от платното. Много често тези хора, които ще преварите, просто ще отидат някъде другаде. А много често, ако забележите, навсякъде, много често хората, които изпреварят, после си отидат някъде другаде и дори не ви пречат. Това беше за втората част. Ама какво да говоря повече, се излагам. Исках да покажа, че тук се кара колегиално, спокойно. И общо взето си е удоволствие да се шофира. Без напрежение. Да, някъде се налага да дадеш малко повече газ, да отнемеш повече газ. Но то е в рамките на адекватно нормалното. Като цяло се кара спокойно. Весела вечер на всички.